със съдействието на Solvex. Добро утро! Последен ден на Санторини. Използваме свободното време преди полета да пообиколим още малко острова. Наемаме си бъги и тръгваме към червения плаж. Червените скали ни посрещат отдалеч. В тях се е сгушила и много красива църква, а гледката от тук е прекрасна, особено рано сутрин. За водата просто не знам какво да ви кажа. Сами виждате невероятния син цвят и кристална чистота. Посрещат ни и с хубава музика. Червеният плаж е най-необичайният и живописен в Санторини. Повечето хора идват тук не толкова на плаж, колкото заради уникалните снимки. За да слезем до червения плаж, трябва да минем през стръмни пътеки между скалите. Водата е кристална и е подходяща за шнорхелинг, но имайте предвид, че дълбочината се увеличава рязко. Тук някъде ми е прекъснал микрофона и много неща не можах да ви разкажа от място, но исках да ви предупредя да бъдете внимателни, защото пътеките са тесни, а склоновете отвесни. Червеникавият цвят на пясъка, камъчетата и скалите около плажа се дължи на вулканична активност в миналото и наличието на желязна руда. Контрастът на червените камъчета с синия цвят на морето е невероятен. Затова този плаж си е спечелил определението най-фотогеничен на острова. За плажуващите има шезлонги под наем, но са малко на брой. Марсианският пейзаж е поразителен. Скалите са невероятен цвят. Още по-красиво става малко по-късно, когато слънцето огрява това невероятно място. Червеният плаж се намира съвсем близо до древното селище Акротири. Създадено е през неолитната ера. Като рибарско селище, бързо развиващо се, богато селище е било, но през 16 век преди Христа голямо вулканично изригване го засипва с пепел, която пък успява да го запази до ден днешен и да го видим в автентичен вид. Някога са правили уличките тесни и объркани като лабиринт, за да му е трудно на върха да се ориентира на къде да върви и местните да могат по-лесно да се предпазят на време. Съдбата на Акротири напомня тази на Помпей в Италия. По време на разцвета си градът имал сложна система от канали, улична мрежа и най-модерните по тогавашните стандарти сгради в Гърция. Разкопки на селището продължават и днес, но могат да се видят добре запазени части от него. Самият археологически обект се намира съвсем близо до селото. И сега на острова няма особено растителност, но пък някога тук е било абсолютно пусто. Това се отразило и на архитектурата. А заради липсата на дървен материал и купраж, те са започнали да правят такива арки, като подрежат камъните. По този начин са направени и днешните къщи, запазена е архитектурата традиционна. На покрива отгоре са правили малък прозорец, за да вентилира въздуха и така реално навън, когато е 45 градуса, вътре си е направо студено. Ето тук се намира и най-тясното място на острова. Селото е построено по склоновете на хълм с изглед към морето и калдерата, с останки от стара крепост на върха. Намира се на 10 км от столицата Фира. Тук е тихо и спокойно. Има семейни хотелчета, традиционни таверни и несравнима атмосфера. Близо до Акротири можете да посетите и фарат на Санторини.
изградени на скала на почти 100 метра над морето и допринася за магическата атмосфера, но ние се отказваме да ходим до там. Санторини е известно с хубавото вино. Ето така са лозовите масиви, но е интересно как се гледа гроздето. Те не го вдигат като при нас високо, а правят кошница. Когато лозата започне да расте, тя се увива. По този начин листата защитават плода. Малкото роса, която пада и влага, остават вътре и помагат на гроздето да не изгори от горещите температури. На острова има лозови насаждения на възраст почти 300 години. Нарича това място сърцето на Санторини заради скалите, които образуват формата на сърце. На много места можете да видите сърце тук, но каквото и да покаже вашето въображение, гледките са възхитителни. Ако искате, можете да слезете и по ето тази пътека долу до тази скала, в която има дупка и стават красиви снимки. Но абсолютно никъде не е обезопасено и пътищата са каменисти, чакълисти и много се хлъзгат, така че много трябва да внимавате, защото тук са абсолютно отвесни скали и е доста опасно. Всъщност, точно тази дупка наричат сърцето на Санторини, въпреки че за мен трябва да имате малко повече фантазия. Вчера с корабчето тръгнахме от тук, от пристанището. Качихме се на вулкана отгоре, отидохме до минералните извори, след това до остров Терасия и се върнахме обратно. Ето това е Ия с най-невероятните залези на Санторини. Ако сте пропуснали някои от видеята за Санторини, можете да ги гледате в канала на Професия Турист. Пристигаме в Фира, което е най-големият град на острова и заедно с Ия. Това е едни от най-красивите и магнетични места, където можете да си направите красиви снимки. Центърът на града е пешеходна зона. Паркира се на обособени места. Това е най-емблематичната гледка за Фира. Сега ще търсиме тази църква. Най-доброто, което можете да направите тук, е просто да се изгубите в малките и пъстри улички, да се изкачвате и слизате по многобройните стъпала и да се любувате на синьо-белите къщи, буквално издълбани в скалите. Градът се намира на западния бряг. Както и Ия, така и тук можете да се насладите на вълшебни залези. Магазинчетата са изпъстрени с сувенири, чанти, шалове, традиционни бижута и дрехи. Избираме заведение с една от най-приказните гледки, за да изпием по един студен фреш, докато се любуваме на тази красота. За мен Фира е град на гледките. Откъдето и да надникнете, ви очаква прострелата се синя шир, корабчета във водата, накацали къщи по склоновете на 260 метрова отвесна скала. От тук се вижда ясно и нея камени, спокоен и притихнал по средата на морето. Градът е естествен център на цялото действие на острова и най-добрата отправна точка за пътуване. Не само из острова, но и до съседните, тъй като тук има пристанище и тръгват много морски екскурзии. Ако не знаете на къде да тръгнете, гледайте стълбите. Има надписи, указващи посоката на различни забележителности. Тръгваме по крайбрежната алея. Съвсем естествено, вулканичният камък тук е най-разпространеният материал. Ето тук се вижда как къщите са строени от вулканичен камък. Пътеките също са от вулканични камъни. За да слезете до пристанището, можете да използвате лифт, който е един от най-странните в Европа.
Ако след това не ви се качват 600 стъпала, има вариант да се качите с такси магаре, което е някъде около 6-7 евро. Пътуването с лифта е само 3 минути, но пък за отрицателно време преодолявате 220 метра височина. Продължаваме да търсим църквата с трите камбани, която е символа на Фира. На мен не ми се търси повече. Стигнахме почти до нея. Тя вярвам, че е на другия край на града, много напича, но не може да не я видим. Вървим буквално по ръба на скалата. Има пътека, добре направена, която е и обезопасена. На места се виждат уникални гледки, когато оградата е малко по-ниска. И колкото повече се отдалечаваме от центъра, толкова по-красиво става. Сигурно кадрите ми изглеждат еднакви, но е толкова красиво, че буквално не мога да спра да снимам. И след всеки ъгъл ми се струва все по-красиво. Мисля, че няма смисъл да изборявам най-добрите места за гледки, тъй като цялата пешеходна алея по ръба на скалата разкрива феноменални панорами. Тази част е доста по-спокойна. Тук са много скъпи заведения, ресторанти и комплекси. И е много тихичко. Наслаждаваш се наистина на почивката. Ние продължаваме да търсим църквата. Уж сме само на една минута от нея, но нещо не можем да я видим. Ето я, намерихме я. Ето това е църквата с трите камбани, която е символа на Фира. Само че ние сме минали под нея и за това не можахме да я разпознаем. Сега трябва да намерим някоя уличка, която да ни качи отгоре и да направим тази снимка, която е по всичките картички. Тя е католическа църква от 1757 година, наречена Трите камбани на Фира. Типичен син купол, бяла фасада и характерна гръцка камбанария с три камбани. Да стигна до тук, повярвайте, не беше никак лесно, защото улиците са като лабиринт. Някога е имало улица, но в момента вече примерно е затворена. Караме навигацията да заобикалям, въпреки че съм пеша. Минах през един комплекс, през който е забранено да се минава естествено, но нямаше друг път, защото много бързам, вече закъсняваме много. Трябва да се върнем към Бериса. Защото полетът ни наближава, а много исках да направя тази снимка и сега съм изключително доволна. Характерно за Санторини е, че няма тротуари, освен в по-големите градове, защото тук предимно придвижването е с автомобили, АТВ-та или някакво превозно средство. Почти не се ходи пеша. И затова е малко опасно, когато тръгнете дори и в градовете, както е тук в центъра на Фира, почти няма тротуари. Но има места пък, където въпреки, че са тесни, то са доста добре направени. На целия остров вирее евкалипт. Той има способността да всмуква влагата от въздуха или от много дълбоките слоеве на почвата. Засадени са 45-та година, като до тогава не е имало никакви дървета тук. Доволни ли сме днес от екскурзията? Да, днес се получи много, много добре. Щом чувствам умора, значи е много добре. Ако бъгито не беше толкова разбито? Рената кара. Ние се върнахме доста рано. Един час плаш. Имаме време за плаш? Да. Добре. Какво е това? Маслини? Маслини. И те не се ядат така. Ти не знаеш ли, че маслините се обработват преди да могат да се ядат? Ето така приключва нашето приключение в Санторини.
Пътувайте с нас и следващия път, когато ще открием някоя друга дестинация. И не забравяйте да се абонирате за канала на Професия Турист. До скоро! Със съдействието на Solvex.